готово. Да. Това за старта на ваканцията, нали? Снимка без цигара, бе. Чакай да се опоя другите обувки, що ме караш на отдолу да горе. Дай, съзирам ти чисти помисли. Нали? Може ще го снимаме? Съзирам. Право. Съзирам. Аре, аз паш чаше. Супер. Всички снимки са ми така с мамостта. Не, той, да. Ето ги незабравимите спомени, чакай сега да фана и това. Че ма напече, бе. Готови сме за документален филм. Така. Поведение, като излъчване, физика, Къде беше Швейцария? Това Швейцария ли? Швейцария. без симптоматика. Сега въпросът е как ще ги събера. Ето ги Швейцария. Я да видим. Това исках да заснимам. Ти знаеш ли? Упражнява се. Не, да знаеш, че съм много опитен с камерата. И сега, понеже няма кой да снима мене. Защото е снима, да как го искаш. Така или иначе, героите на този филм ще бъдете вие. To show you a film about safety on board, we kindly ask you to follow the film closely. Meine Damen und Herren, your hand luggage must be placed under the seat in front of you, or in the overhead bin. Please take care when opening the overhead bins, since some items may have shifted during the flight. It's forbidden to place hand luggage in front of the bulkhead seats or the emergency exit. Im Anflug Richtung Zürich. Die Landung erfolgt in etwa 12 Minuten. Im Moment uns immer noch bewölkt Himmel, aber das Wetter verbessert sich jetzt.
trebuie să cernești pretenții ce zaopis tehnică să se reagătnești pare ca și ai scris tot Това дали е Цюрих сега долу? Това дали е Цюрих? Ами не, те са разни са от Загреб, че той всичко е така. Така е пръснато, че не знаеш кой е вече. И се сливат едно с друго. Цюрих, там вече ще кацаме. Meine Damen und Herren, bitte Ihre Sitzgurte erst an die entsprechende Laufzeichen erlöst. Danke. Kapitän Böhle auf seine Besatzung verabschiedet sich von Ihnen. Transport.
Are requested to proceed immediately to gate A. 5 passengers Negrao and Souza, please. Как ще бъде първа борба? Да. Кадър отново аз. Естествено, ти си... Балончето е много важно. Къде е след балон? Изпуснахме го. Не, това е ревливото бебе, което там. Бебето, да. А то беше едно. Балонче дни са на горето, защото те снимат. Ето го гледах, когато също беше малко. Бойлари. Малък процент от 56. Така че ще бъде много изненадващо, ако не сме загубили нищо. Виола и късмет казват, а за да бъде много изненадващо, ако не сме загубили нищо. Виола и късмет казват, а за тези, които не ме познават, се казвам Тихомир Каменов. И ще имам грижите първоначално да ви обърна внимание до толкова, доколкото е необходимо за тези, които не са идвали. Аз за да говоря между другото, Диана Тачан трябва да се разкара. Няма да бъде. Това е държавата на реда, на ние всичко трябва да бъде на реда. Няма значение, ще ходиш до документите. Има един стар вид, че швейцарските полицаи, не знам дали го разбрахте, обаче тук дава някаква микрофония. Къде си документите, пита колко пари носиш. Това микрофония вече трябва да свърши. Сигурно сте разбрали, че това беше един от последните полети на Swissair до България. Понеже, въпреки че главните акционери в Swissair са двете най-големи банки на Швейцария, значи това точно пред нас, голямото е централната гара на Цюрих. Това е една от двете реки и мисля, че това е реката Зил. Ние намерихме за необходимо да ви покажем специално Банхофштрасе. Това е една от най-скъпите улици в Европа и света. И смятаме, че... Добре, значи ще минем да разбирам. Сега вдясно може да видите, от тук се изтича Цюрихското езеро и тази част вдясно, която се очертава, се счита и в ляво до някъде, обаче главно вдясно се счита за Стария град. Точно пред нас старата сграда, която виждате начално през предното стъкло на автобуса, е старата библиотека на града. Сега вече почти не се използва.
имат две ултрамодерни библиотеки и всички факултети в Цюрихския университет, между другото има почти всички факултети, които знаете на Софийския и обединено с медицински специалности, разбира се. Така че медицинския факултет е отделна, да го речем, къде е тясно култура. In the dark, I thought that you'd be here by now. Да го правите често, има само 4-5 отсечки, където може да се кара малко по-бързо. 1,5% от Хофман-Рош. Тази година един частен... нещо като бъдещо модерната цивилизация, да го наречеме. Макар че Тангли лично е бил много добър приятел на господин Захер. Тогава нищо не е изгубено. Нещо на детска градина. Може е отляво, да. Се знае как се Така ли? Значи видях също фотографията, как се върви. И това там на свободен достъп. Е как? Това е
that would contribute to the overall growth of the research and the regulatory issues in Europe? В следващите години, които предстоят, ще се кооперира, ще работи много тясно, все повече и повече с хората, които се занимават с развитие в България, както и с регулаторните органи, които се занимават с изработването на законите. Като цяло това ще допринесе за тяхното много по-бързо развитие. Although we have a lot of products in the area of infectious disease, CNS, който мога да регулира музиката, така е, че в Пловдив искаме да направим поне един етаж, като каза работа. И помолих един ваш колега, като дойдете на откриването на 12 септември, да ни пожелаете нещо. Само един етаж, като каза работа. Първи Степания и няма и да чуете. Всеки път повече, там беше много голям бой. Някой лично от J&J, това е Johnson & Johnson, Янсен Тилък, спомняте си, там Анджело Чепилев ми е лично сърдит малко. Аз съм едно добро момче, който е просто ученик на света, нищо друго. Че Ефрекса, знаете, има големи противопоказания за предходно прилагане. Не е въпросът да измислят нови молекули само. Въпросът е как те стигат до рецепторите. Значи, може би ще бъде за нас доста Пак качествен. Генерик.
Това е светкавица. Чак. Оп! То ще да стане. По-голяма техника. Но тук се включва да се научи да дава светкавицата. Отдолу, да, трябва да го натиснеш. Да го държа ли? Докато светне. Не знам, да ги събери навън кратко. Някой. Аз не съм го забравила, не мога да го забравя. Нито трябва да ти кажа. Алтарь в Базельском соборе, который перешел в области по наследству. А теперь этот алтарь находится в Париже, в музее Клюни. Там область ничего не сохранила. Сейчас, это, в общем, конечно, тоже смешно, на самом деле, это административное деление, потому что город, конечно, больше, чем он административно как бы ограничен. И можно как бы ввести разные игры. Например, в Базеле налоги в 5 раз выше, чем в кантоне Базель-Ланд. Поэтому богатые люди все переезжают 100 метров дальше по улице, платят очень маленькие налоги, а работают в том же Базеле. И это большая проблема для базельских финансов. Сейчас мы с вами будем переезжать через Рейн. Через Рейн мой город, и стал президентом и основателем Российской академии наук. А Бернулли, тоже швейцарский ученый, тоже уехал отсюда в Париж и там основал школу. Но надо сказать, что университет до сих пор очень хороший. Не знам, сега ще ни кажа. Конечно. Това е по-щата. Много се извинявам, че ви прекъсвам. Да ви покажа нещо много важно, понеже историческите неща си върват, обаче фактите се остават. Точно срещу отпред през предното стъкло и се падне вляво, се намира Банката за международни разплащания. Нали си представяте какво ще стане в този свят, ако всеки си пуска пари някъде си и няма в крайна сметка нещо като абсолютния съд на разплащанията. Това е Банката за международни разплащания. Гаврийски пътува всеки трета седмица до тук. Това ви го казвам от личен опит. Нали? Единственото нещо, което е важно за Българската национална банка, за Всероссийската национална банка и всякакви такива национални банки, това е техната МЕК. В ляво кръглата сграда, която минаваме, нали, точно се вижда. Това е така наречената Базелска банка на международните разплащания, нали? Банка в сетълмент. В крайна сметка трябва да има последен съдия. Дали едни пари са преминали от един домейн в друг домейн, нали? Е въпрос на
абсолютно доказателство, нали? И тук в тази сграда седят чиновниците, които дават това доказателство. Большая вам спасибо.